Господин Славчев ме уведоми, че ще присъства на днешните комисии. Той ще има, всъщност има писмо и ще има мотиви към това, което е внесъл в Комисията нормативна уредба, сигнали, молби и жалби от гражданите. Така че ако искате да разгледаме първо, да минем към тази комисия, да разгледаме, да ги изслушаме тях, за да може след това ги освободим и да продължим нататък с работата на комисията. Ако възприемате този стил на работа, да процедираме така. В такъв случай, колеги, първо ще разгледаме Комисията по нормативна уредба, законност, предявяване, установяване конфликт на интереси, молби и жалби на гражданите. Силве, заповядайте материали. Благодаря. Значи, първото предложение, което е с номер 910023 от 19.3.2026 година, предложението е от Ангел Славчев, народен представител от 26 МИР София област, 51-то Народно събрание, и от Николай Михалковски. Така, относно приемане на предложение номер 6100104 от 30.12.2029 година от инженер Ангел Желанов, кмет на община Горна Малина, относно приемане план сметката за разходите за дейностите по член 66 от Закона за местните данъци и такси с 26-та година и приемане на методика за определяне на таксите. Така, господин председател, след като се запознахме детайлно с протокола от проведеното на 21.1.2026 година заседание на в залата на Общинска администрация Горна Малина и Комисията по нормативна уредба, даваме предложения за промяна на таксата. Първото предложение, което е Общинския съвет Горна Малина да приеме решение, с което да отмени решението номер 15 от 21.1.2026 година, с което приема план сметката за разходите за дейностите по член 66 от Закона за местните данъци и такси. Второто предложение, което е да приеме решение, с което да задължиме кмета на община Горна Малина да изготви нов доклад, съобразявайки се с факта, че 51-то Народно събрание приема решение, с което дава възможност всяка община сама да реши да прилага правилото замърсителят плаща, което не е задължително. Мотивите за това нещо са ни качели на почтата, предполагам, че всички ще се запознали. И препоръките, които дава господин Славчев, община Горна Малина да изработи план-програма за разделно събиране на отпадъци, като тази програма трябва да има няколко цели. Да убеди жителите на общината, че разделното събиране носи ползи. Да осигури съдове за разделно събиране на всяко домакинство, да осигури съдове за компостиране на всички желащи, да изработи стратегия за разделно събиране и провежда целогодишна кампания в тази посока, започвайки от детските градини и училищата, да предостави данъчни облекчения за домакинствата, които използват тази методика за сметосъбиране, което би намалило 50% от общия доход. Това е предложението, което е постъпило. Колежки, ако ми позволиш да внеса малко яснота, това е предложение от господин Ангел Славчев, народен представител към онзи момент, вече е кандидат за народен представител и в предизборна кампания. В тази комисия сме докладвали и всички съветници сте получили всички възражения, които са се получили по отношение на увеличената такса смет, съгласно промяната в Закона за местни данъци и такси, както знаете. Едно от тези възражения, от тези 6 общо, които имате в материалите пред вас, е и това на господин Славчев. Ние ще го изслушаме, господин Славчев, с удоволствие. Това, което обаче искам да внеса яснота, както всички знаете, е, че Законът за местно самоуправление, местна администрация, както и правилника за работа с него, на Общински съвет Горна Малина, знаете, че всъщност предложения могат в Общински съвет да разглеждане да внасят кмет на община, заместник кмет, който има нужната заповед от кмета и общински съветници. Това не пречи това нещо да бъде разгледано, да бъде подложено на дебат,
тъй като ние считаме, че и план сметката и методиката са така доста подробно разработени, доста хармонично, не е проблем да ги изговорим още веднъж, да изговорим цифрите и разбира се, ако господин Славчев и господин Михайловски имат предложение как по-справедливо и по-добре да направим нещата, да дадат идеи. Ако искате, заповядайте, ако имате. Да, здравейте първо всички. Благодаря, господин Стоилов, че уважите нашата молба. Ще започна от там, първо, че ние сме действащи народни представители по сегашната конституция. Но това няма значение, да съм дошъл тук да ви правя предизборна кампания или да си правя клипове за каквото да било. Проблема е ясен, че хората недоволството високите данъци, които се получи. Нашето предложение е напълно съобразено с законодателството. В момента в Народното събрание отложихме за поредна година налагането на така наречената практика замърсителя плаща, защото тя не е навсякъде е справедлива и общини като Горна Малина и по-малки общини ще се задъхат много от гледна точка на това, че жителите от сега са плащали малки данъци и изведнъж им скачат много данъци. Със сигурност всичко се е дигнало, такси са се дигнали, горивата виждаме се дигат и така нататък. Със сигурност има нужда от повече средства. Ние в нашото предложение не оспорваме, че община Горна Малина има нужда от повече средства, за да може да се изпълнява задачата за сметосъбиране, сметоизвозване и почистване на цялата община. Въпреки това, нашата критика към така приложената методика е именно в частта, че хората не са били уведомени. Не са направени, знам, че сте изпълнили по закон вашите задължения, направили сте обществено обсъждане в определен ден и час. Знам, че присъства само един човек, колкото разбрах извън администрацията, но за съжаление хората са на работа в делничните дни и по малкото населени места никой не е разбрал изобщо, че се случва. Затова и нашето предложение беше в тази посока да отмените това решение, което е с 60.00.104 от всъщност това е предложението на господин Желанов, вашето решение, което от януари месец. И по този начин да дадете възможност на общинската администрация, на кмета, да направи срещи с всички населени места, всички села да отиде, да поговори с хората, защото те в момента вече имат ясно на всички вас, че имат това интерес. Съответно да им обяснат за какво ще се разходват тези разходи. Това казвам. Аз не казвам, че няма нужда от по-големи разходи. Напротив, мен е пределно ясно колко струва всичко и виждам. Знам, че държавата в момента няма, общините са оставени да се оправят такъв както може. Въпросът обаче, че хората не са разбрали предварително и се чувстват подмамени, измамени и в крайна сметка тази жестока инфлация, която е в момента, нормално е да не бъде. Точно поради тази причина, това беше нашето предложение, да отмените решението за въвеждането на тази методика и отново общинската администрация, заместник кметовете, кмета на общината, да направят селски събрания, да обяснят на хората какво ще получат. Нови кофи, нов начин на събиране. Включително и тук сме дали възможност това, което като предложение. Аз преди да стана народен представител бях общински съветник в Елин и съм напълно запознат с проблемите, които имаме двете общини, те са общи, това е сметището. И още на Елин Пелин съм дал предложения да се наблегне именно на разделното събиране. Данните, които съм посочил, те са лично мои, защото вкъщи имаме такива кофи за разделно събиране. Виждам каква е разликата в общото. Тя една кофа от малкото не може да ги напълним, 5 човека вкъщи не може да напълним за цяла седмица. Което показва, че когато има разделно събиране. А пък самия разделно събран отпадък може да се третира и като сток. Разбира се, това трябва да залегне като програма, това трябва да се разработят други планове и така нататък. Затова нашето предложение е да се мисли стратегически в тази посока, защото с тази методика, която е замърсителя плаща, данъците трябва да се дигат все още повече. Това беше нашето предложение и искрено се надявам някой от общинските съветници да го припознае. На мен ми е напълно ясно и аз това го благодаря на господин Стоилов, че го вкара като точка за обсъждане в дневния ред, че ние нямаме право да внасяме точки предложения, които вие да вземете решение. Надявам се някой от общинските съветници да го припознае, за да можете да стартирате на ново тази процедура, тъй като наистина хората се чувстват измамени по един или друг начин. Кой къде е грешил, няма никакво значение, но тук на как могат да се правят нещата. И най-важното е да стигнете до хората и да му обясните, защото като народен представител, може би някой от вас повече знаят, аз много обикален и се срещам с тях.
Навсякъде има изключително негодование в момента, особено в Горна Малина. Между другото, за първи път се случва в Горна Малина. Аз се сблъсквам с такава реакция на хората. Което означава, че някъде има грешка по система. И това е нашето предложение, просто да преосмислите вие като общински съвет, да вземете решение и да стартирате на ново цялата процедура, за да може хората да не се случва така подмана. Това е накратко. Пак ще благодаря за отделеното време и за това, че това казах точката. Не съм дошъл да си правя предизборна кампания. Не стилото нещо, да така малко се почнахме предизборната кампания. Не напълно сме изолирали това, пределно ясно, въпреки изборите в последните 5 години имахме някакво две на година. Само миналата почива. Така че оставам на разположение за въпроси, с които мога да ви съдействам. Ние сме изследвали опити в Германия, лично аз съм ходил. Съм виждал как в Германия общини, по-малки общини, като Горна Малина, като Елин-Пелин, имат изключително добри стратегии и методики за управление на звука, намаляват драстично общия звук и хората плащат много малко такси за смет, именно защото изхвърлят разделно, което помага на общината да има допълнителни доходи от това нещо. А чисто законодателно, за съжаление не ми стигна времето, аз понеже съм член на Комисията по околна среда и водите, ние внесохме предложения, с които първо да може вие общината да администрация да налага глоби на тези, които свърдат незаконно пулси, но не стигна времето на това народно събрание. Също така приехме, че да не задължаваме всяка една община да следва принципа замърсителя плаща и тази година, както беше необходимо положено, за да може всяка община да се реши. Разбира се, това е ваше решение, аз пак се надявам все пак някой да го припознаеш като предложение от общинските съветници и да може да си излезе така пред хората и да се даде един нов тласък на целия процес, като обясните. Просто хората не знаят какво ще получи. Аз съм сигурен, че никой няма да каже, че иска да плати повече, но плата получава повече. Когато те казват, ние не получаваме нищо, трябва да плащаме повече, оттам се създава напрежение. И нашата молба е в тази посока, да започнем от начало целият процес, така че всички ще могат. Аз ви благодаря първо за вниманието и за вашата позиция. Това, което мога да кажа е, че по-скоро, за да се запознаете с това как е минал целият процес, ще дам думата на господин Богданов, за да обясни какво сме направили до сега, да ви запознаем с цифрите, да ви запознаем с това, че всъщност хората в момента плащат това, което всъщност се изхвърля като обем отпадъци. Те не плащат нищо повече, освен тези 4500 тона, които реално ще бъдат извозени, това, което се поддържа на място. Така че, нека господин Богданов да обясни какво е направено, какви заповеди са издадени и другото, което казахте за общественото обсъждане, това с което аз мога да кажа, че на общественото обсъждане се случи след като видяхме какви са реалностите, след като установихме, че ако общината трябва да събере всички средства необходими за тази услуга, която предоставя на гражданите, всъщност общината направи така доста сериозна крачка назад в лицето на кмета, на заместник кмета и разбира се на колегите общински съветници, които проявиха нужното разбиране и от план сметка, която прогнозируемо трябваше да бъде 1 милион 85 хиляди евро, които са нужни за покриване на всички разходи, които се правят за предоставяне на тази услуга, всъщност цената беше намалена с малко повече от 30%. И сумата от 330 хиляди евро, която иначе трябваше да бъде събрана от граждани и фирми, ще бъде поета от общината, като с стари вземания. И това, с което вече искам да поздравя екипа на общината, с което се справи, е, че буквално преди ден тези пари постъпиха в сметката на общината от актове, които са издадени на военното поделение, което... Не е нужно да се казва към кого. Да, прав сте, да. Така че всъщност тези суми постъпиха в сметката на общината. И всъщност ние ще облегчиме гражданите с тези 30 хиляди евро. Ако колега имаш нещо да добави, заповядайте. Благодаря, господин председател, уважаеми господин кмет, уважаеми съседи. Уважаеми колеги, първо искам да кажа, че с това, което разработихме, Общинския съвет прие
няма никаква измама, никаква заблуда към граждани и фирми и няма никаква несправедливост или стремеж те да бъдат ощетени. Аз внимателно проследих реакциите на хората, жалби постъпваха в администрацията, проследих и вашата публикация в Фейсбук и след това официалната ви позиция, писмена, която изразихте, за да се формира мнение. Искам само да кажа, че онези пък, които плащат по-малко предишни години, те естествено благодарствени писма не пишат. Те не са никакво. И аз се поясня. Първо, и много съществено е, че и общинските съветници, и народните представители, които са в няколко народни събрания, би трябвало да правят разлика между данък и такса, защото тук се говори данъци и данъци. Значи, данъците са преки и косвени, да биват имуществени и други, зависи от критерии. Такса битови отпадъци не е такса смет, господин Свърчев, а е такса за съответна услуга, която съответната община или администрация държавна предоставя по реда на съответен закон. Принципът, който се следва при разработване на таксите, основополагащия принцип е разходи по кривица. Тоест, съответната такса трябва да съответства на относимите разходи. При разработване на тази сметка, която ние в продължение на 5-6 месеца разработвахме, при различните варианти, които закона дава, при различните основи за всяка една от услугите, направихме сравнителен анализ между различните варианти и се спряхме на тази основа, която е фактически разработена, вместимост на съдовете, с които се обслужват партидите на задължените лица, защото считаме, че това е най-правилният начин. Подходили сме много прецизно при калкулиране на разходите по всяка една от елементите на услугата. Искам да подчертая, че услугата е трикомпонентна. Тоест, таксата, която се определя, тя се състои от 3 части за 3 услуги. След събиране, след производстване, депониране на регионално депо с всичките отчисления, които са по закон, и поддържане на обществените територии. При тези 3 услуги, при разчет на разходите, ние получихме тези величини, които са 25 евро за сметосъбиране, сметоизвозване, 32 евро за депониране, поддържане на депото, експлоатационни разходи и 0,03 евро, т.е. 3 евроцента за 1 квадратен метр. Площ изчислена. Площ на имота минус застояна площ. Плюс РЗП, т.е. това е ангажимента на всеки задължено лице към поддържане на обществените територии и дори и лица, така както по закон, които подават заявление, че няма да ползват имота целогодишно, не може да се избегне този трети компонент. Сега, най-накрая, важно пояснявам, днес сме да говорили много пъти, по отношение на решението на Народното събрание на правителството в края на миналата година. 25-та година беше дадена като гратисен период, за да могат общините да се подготвят да прилагат закона така както е, следвайки европейския принцип, който сме го възприели и ние замърсителят плаща. Даде се този гратисен период и до последния момент, до 17 декември миналата година, това нещо беше така. Само 25-та година гратисен период, от 26-та, от 1 януари 26-та, по новия принцип. Когато община, каквато основа
каквито основи избере. На 17 декември, вследствие на лобиране или не знам какво, с дължителния закон, преходните и заключителни разпоредби се казва онези общини, които нямат готовност, могат да се останат на старото положение. Така. Да. Само, че ние към тази дата, ние вече имахме приета наредба, в която са разписани постановките на закона. Тоест, ние на два пъти пред Министерство на финансите посочвахме, че община Горна Малина има готовност от 1 януари да прилага закона така, както е. Това дали го направиха достатъчно съобразено държавата, и на правителство, и на парламент, аз считам, че беше недомислено малко, прибързано и удовлетворяване на исканията на, бих казал, на тези общини, които имат големи индустриални обекти, които по стария начин на промили върху таксата върху една голяма отчетна стойност и носеше маса приходи и безразлично дали ще прилагат новия метод, защото те имат достатъчно пари. Да, обаче община Горна Малина няма такива индустриални обекти. И тук като структура ние имаме 10 000, малко над 10 000 партиди, от които само 7% и половина са от юридически лица. Да, тези юридически лица са малки фирми. Това са магазинчета, ателиета, работилници, ние нямаме големи индустриални обекти. Да приемем хипотетично, че общината не беше разработила новия механизъм и беше останала на стария механизъм. Разходите пак са толкова. Те са 1 86 000. Какво трябваше да направим в онзи вариант? Просто да увеличиме промилите, за да може да потърсиме разходопокривност. Тези промили, които в 25-та година действаха, ние трябваше да ги увеличиме, за да може пак да осигуриме тези 1 86 000, които са за да услуги. Т.е. трябваше да дигнем промили. Което считам, че дори чисто, как да ви кажа, като отговорност това не следваше да се направи, защото по принцип, то не случайно и Европа каза, и нашата държава възприе този механизъм, който е разписан в закона по отношение на такса битови отпадъци, че стария механизъм, въз основа определяне на таксата на база на данъчна оценка, респективно отчетна стойност, е несправедлив. Давам ви най-прост пример. Моята къща е нова, вашата е по-стара. Моята данъчна оценка е по-висока, вашата данъчна оценка е по-ниска. Промила, който гласуваме, 10 или 15 промила върху данъчните оценки води до плащане на различна такса за една и съща услуга. И пред моята къща има една кофа, и пред вашата къща има една кофа. Не случайно закона беше променен, за което адмирации към Народно събрание, към правителство в това отношение. Стария механизъм водеше до несправедливо определяне. До несправедливо, до несъотносими разходи. Защото при едни и същи параметри на имотите, хората плащаха различно, но на едно това нещо при положение, че на някой му е изгодно, на друг не може да направи съпоставка, че точно така държавата е направила в този момент, не го възприемаха като нещо. Сега, когато ние приведахме така както изисква закона, така както изисква подхода за справедливост, еднакво, ние достигнахме до това. Цената за обслужване 1 килограм или 1 литър вместимост е еднаква
едната. И разликата е само в това, ако към съответния магазин е преценено така, както на 31 октомври, пак по силата на Закона за управление на отпадъците, по силата на правомощите на кмета, въз основа на аналитичния доклад, който ние изготвихме с специалистите по екология, къде и какви съдове са необходими разумно, за да обслужват съответния търговски обект, естествено е, че когато един магазин има един повар, а другия магазин е преценен или е ателие, което има една кофа, естествено е, че за по-големия съд разходите са повече и там се получава разлика в самата такса и то за първия и втория компонент. Третия, всички лица, физически и юридически, плащат 3 евроцента. Как се достига до тези? Примерно 3 евроцента. Разделяме разходите за третия компонент за поддържане на обществените територии на общата квадратура и изчислена по този начин. И получаваме цената за единица. Тоест, ние постигнахме еднаквост на поемане на разходите както от физически лица, така и юридическите лица, защото юридическите лица по стария начин бяха несправедливо натоварени. Ние тази несправедливост я разстановихме с това начин. Между другото няма нито една жалба от юридическите. Така че аз не казвам, че това е идеалният вариант, но това е законосъобразен вариант. Ние може да избегнем тези разлики. Ние това получихме облога, това беше с 30,5% по-висока от това, което е в момента. И тогава седихме и преценихме с кое може да намалиме тежестта. И включихме в приходната част, не за сметка на лицата, нашите усилия на общината да събере част от несъбраните вземания, което го направихме. Имаме още да събираме несъбрани вземания. И апелирам и към тези граждани, част от които фигурират и в списъци, че има стари задължения. Не го коментирам. Те имат право да възразяват, да бъдат така добри, да се изпълнят на ангажиментите, защото това са задължения по закон. Ние не го правим от пищетка. Колега, благодаря ти за подробното разяснение. Господин Жиланов и някои от съветниците. Уважаеми господин Стоилов, дами и господа общински съветници, уважаеми колеги и кметове, нашите гости на този хубав ден Благовещение са дошли да ни кажат, че можем да нарушаваме закона или че може да плащаме такса смет в рубли и копейки или че може да правим каквото си искаме. Затова искам да кажа, господин Славчев, 51-то Народно събрание с най-нисък рейтинг на доверие от цялата история на парламентаризма у нас. Освен това, ако вие действително искахте да облегчите такса смет, можете да намалите или да отложите с една година отчисленията, които ние правим. За всеки тон отпадък тези отчисления са повече от 50 евро. Ако искахте да облегчите тази такса смет, трябваше да приемете, да промените закона за управление на отпадъците в частта си, в която всички колеги кметове искаме да се криминализира дейността по нерегламентирано изхвърляне на отпадъците, а именно да бъдат конфискувани превозните средства, които извършват такава дейност. Тогава тази такса ще да падне с още 15%. Ако искахте да бъде намалена тази такса, трябваше да се свършите работата по отношение продуктовите такси, тъй като големите производители, които генерират огромен обем
отпадъци от опаковки, си направиха собствени фирми, Екопак, Бул Екопак и не знам си какъв пак, през който си превъртат нещата. И де-факто тези опаковки отново се озовават на нашите сметища, те не се събират обратно. И най-накрая, ако искахте да бъдете близко до хората, трябва да ни кажете какъв проблем на община Горна Малина вие дискутирахте с нас, какъв проблем решихте, случи ли се нещо подобно, защото аз нямам такава информация. Може с господин Стоилов или с някой от заместниците да сте го решавали. Какъв проблем решихте? И за да ви кажа, че когато става въпрос за тежка демагогия, искам да попитам господин Михайловски за какво става въпрос на тази картинка, какво ще запозная. Да, обяснете го тогава на колегите. Ако искате аз да го кажа. Кажи. От гарата, от Макоцево, без една черта, без проект, е направена огромна сграда, която се използва неправомерно, без разрешение, като бинарна, води се земеделска земя, без достъп до нея и не се плаща 1 лев такса или данък. Чио е това нещо? Нека да каже господин. Който е мой, аз имам желание да платим данък. И да не знам, че да. Ето си. И накрая само за да завърша, господин Славчев, дали знаете, че проектният капацитет регионално депо е изчерпан още през 2019 година? Когато станаха големите истории с затварянето му. След 2019 година, сега сме 2026 година, имахме право на едни 10% през санкция на Министерството на околната среда. Тези 10% отдавна са изчерпани. И от 2200 примерно капацитет, в момента капацитет е над 320 хиляди, а това депо не е разтегателно. Още 2019 година община Елин Пелин трябваше да е стартирала и изградила подобно депо на територията на община Елин Пелин. И когато следващата година това депо приключи, знаете ли каква тежка екологична катастрофа ще настъпи и за двете общини? Колеги, някой друг съветник си иска да вземе отношение по... Да, уважаеми колеги, аз това, което искам да питам е, освен процентите и всички съотношения, понеже аз живея сред хората, знаете, това, което най-често ми питат... това, което най-често ме питате, ще се промени ли нещо относно изготвянето на отпадъци, ще получават ли колко, защото реално ме питат. Но да, те не разбират от проценти, не разбират от изчисления и е много трудно да им го обясним, наистина е трудно. Може ли аз? Като стойност, значи едно вдигане на 120 литрова кофа при средна стойност, която се получава за таксата 61 евро, е евро и 18. Евро и 18. Това вдигане се вдига и през зима, и през дъжд, и през пекта, и така. Това е тежък труд. Евро и 18 е доста по-ниско от 1 литър бензин или дизел вече. Евро и 18 е цената на едно кафе. Това е съизмеримо. Нали ние сме стигнали, обрали сме максимума, който може, за да стигнем до това. В новата методика залагаме предоставяне на индивидуални кофи. Има заложени средства за това. В тази сума евро и 18 са и хората, които са назначили по селата, така че
Значи, колеги, само да отговорим на въпроса, който поставя Малвина. Първо трябва да е ясно, веднага след това инженер Найден, дам думата и на тебе, трябва да е ясно, че общината обсъжда какви да са последващите действия и какво да прави. Първо, още в тази план сметка са заложени средства за придобиване на нови съдове за сметосъбиране, които ще бъдат предоставени. Второ, това, което обсъждате. На оператора, който е в обществения поръчка, той има ангажимент да ни предостави. Точно така. Извинявайте, господин Богданов, ама не ви чуваме. По силата на договора има ангажимент да предостави нови средства. Освен това, което се говореше съвсем тук последните дни, е, че предстои да се изготви график за изготвяне на едрогабаритни отпадъци, защото знаете, вече е изготвено. Освен това, евентуално след време ще се вземе и така дробилка за клони, така че всичките тия услуги, които трябва да се предоставят на гражданите, ще бъдат предоставени и те струват средства. Заповядай, господин Найден. Уважаеми дами и господа, аз така запознах се с материалите, които са от доктората внесени и чухме обясненията, чуваме ги вече за трети път, обаче имаме проблем в общината. Имаме проблем и има реакция на населението. Ние трябва като общински съвет да излезем от този проблем. Как трябва да излезем? Има предложение на господата, което аз смятам, че трябва да го изпълним като наш ангажимент към населението, поради което ние се намираме тук. Сега има доста проблеми, които господин кмета така се опита да ги изпрати в Народното събрание. Да, това е правилно. В Народното събрание не бяха взети решения, които така да помогнат този процес, въпреки че няколко години в Националното сдружение и в парламента се обсъжда този въпрос, но това, че ние така сме избързали да внетриме тази нова формула, но не трябваше ли да разберем до край, че са разбрали нашите съграждани какво ще струва това на всеки един гражданин на общината. Аз ще ви кажа, аз си направих труда, аз съм платил вече данъка за настоящата година и съм направил от 2020 година до 2026 какво е плащано като такса след без данъци. Тук не става дума за данъци. Започнали сте 2020 година 52 лева и 80 стотинки и първа 69,16, 22 82,62, 23 82,39, 24 82,18 и 2026 219,21. Значи от 135 лева през 2025 година, сега отиваме на 120 евро. Сега, от какво мисля, че имаме нужда? Имаме нужда от успокояване на населението и това, което говорим днес, и това, което пише в жалбите, да се постараем по елегантен начин да го обясним на населението и ако то ни повярва, добре, ако не ни повярва, трябва да променим нещата. Аз не знам какво друго бихме могли да направим. Какво трябва да обясним, извинявай? Да обясним защо е тази цена. Явно, че те реагират на това, че трябва да плащат двойно и тройно, а в някои от материалите казват, че петорно и шесторно, за това да се обясни. А иначе по проблемите с сметоизвозването, с депото, и мисля, че не е днешния ден най-правилният да обсъждаме какво се е случило с него в годините и да видим какво ние направихме, така че депото да е изтекло срок и години наред да се и че не успяхме да участваме в този проект, който имахме даже насрочена първа копка и беше торпилирано този проект, който щеше да реши достатъчно много от въпросите, които възникнаха и се установиха в тези данни. Благодаря. Богданов, после аз няколко. Да. Благодаря за въпроса, който обърнахте внимание. Аз говоря само с цифри. И не знам къде са тези 200 и колко
евро. Не, то ми поправи с 110. 100 евро, 110. Аз казах, че съм ги платил вече и мога да довеса квитанция, ще са платени. Аз искам точно. Той е смисъл, да. Сумата е, пак повтарям, 219 лева и 21 стотинки по насреща 2025 година. 110 евро. 112 евро и 8 цента. 219 лева. Това е за къщата ни в Небушево с парцела. Това е за къщата в Небушево. Една къща и всичките данъци, които са платени преди това, се отнасят за този същия обект. Физическите лица, средната такса на едно лице е 61 евро и 58 цента. Пак подчертавам, първия и втория компонент на такса. Първия сметосъбиране 25 евро, втория компонент 32 евро и третия компонент е площава имота по 3 цента. Много мога да ми сметна, ако ми кажете колко е квадратурата. Да видя дали това излиза. Колко е квадратурата на вашия имот. За да се... Данните ги в общината, когато те смятате колко трябва да платят, трябва да влезете в данните, ще да видите, за да бъде справедливо. И къде на къде сега аз ще дам допълнителни данни, а вече... Не, мисля, че вие... Много моля да не се отнасят информация по един малко изкривен начин. Може да се каже. 25 евро е таксата за сметосъбиране, 32 евро е таксата за депониране и 3 евроцента на квадратен метър. Предложите едно нещо. Това е да го обясним, господин и тези, които сме взели решението, да отиде да преходят и да се опитаме да ги убедим, че наистина е справедливо да плащат тези така. Това, което след като... Мога ли само да взема думата? Колеги, ако искате да си говорите, може да дам почивка. Ние говорим по темата, господин. Заповядайте, кога да ви чуем всички. Добре, благодаря. След като чухме, че има напрежение в хората и има неразбиране, това, което се взе като решение е заместник кметове заедно с част от администрацията, там където е необходимо и когато е необходимо, кметовете да направят такива срещи, да се отиде и на всички хора да се разясни подробно. Защо плащат толкова, колко ще плащат, как се облагат, какво ще получат като услуга, така че това, което е като ангажимент от администрацията и то беше на предна среща с кметовете изговорено тук, е точно това, да се направят такива срещи и да бъде разяснено на хората. А иначе, колеги, цифрите са такива каквито са, ако позволите за минута без да ви отече, защото когато цифрите говорят и боговете мълчат, нека да го видите всички, защото всъщност парите, които се харчат за сметосъбиране, сметоизвозване и поддържане на общите площи са 1 085 000 или 805 евро. От тези пари общината ще осигури стари вземания и няма да натовари фирми и жители с 329 805 евро. Това е едно огромно облегчение от 30% в полза на граждани и фирми. Сумата, която остава, естествено, че е графино, сумата, която остава за събиране е 755 000 евро, 999. От тук това, което трябва да се събере, са 585 000 евро, 863. Това е приблизително 9514 партиди в общината на физически лица, което средно прави около 61 евро на партида. И това, което трябва да се събере от юридически лица е 170 136 евро, което е 763 партиди, което прави средно 222 евро. Това е вече от юридическите лица. Пак подчертавам, че от юридически лица нямаме постъпили възражения и жалби. Хората си плащат.
Това, което трябва да отбележа, обаче, е, че от тази сума 755 хиляди, която трябва да се събере, 231 хиляди евро са отчисления, които ние трябва да направим. Защото много често гражданите казват, те ги събират тези пари, за да ги харчат. Не, ние ги събираме, за да предоставим услугата, която предоставяме на база 4500 тона отпадък. От тия 755 хиляди, ние 231 хиляди трябва да внесем като отчисление. Направете сметка колко е малко и пренебрежима сумата, която остава за реално извършване на дейността, която ние трябва да извършим по предоставяне на тази услуга. Като тук държа да подчертая, и това може да се провери, че сумата, на която фирмата извършва сметоизвозването до сметището, е 57 евро на тон. Което, ако си направите справка, ще разберете, че това е една от най-ниските цени, може би, в страната, по която се предоставя тая услуга. Така че, ако някой е в състояние да предложи нещо по-работещо, нещо по-справедливо, нека да го каже. И за да не заблуждаваме хората, ние също трябва да го кажем и това нещо, че от до година живот и здраве, всичкото това нещо, което в момента правим, ние трябва да го направят всички общини в Република България. И тогава ще видите какво ще се получи. И понеже с госпожа Маслева така надълго и на широко си говорихме, в Мирково също са го приложили, само че там са избрали не партида, а са избрали брой ползватели. И там са казали така: първият ползвател плаща 53 евро, всеки следващ плаща 33 евро. А сега си направете сметка, като всички знаете тук хората, по колко човека живеят в един имот, колко пари щеше да плащаме, ако бехме приели това на брой ползвател. И тук идва и другия въпрос, това приключвам, за да не ви отекчавам. Какво правиме тогава, когато имаме от тия 9500 партиди, сигурно имаме 3000 партиди, които се водят на хора, които не са регистрирани в общината, хора, които са вилъджи. Там таксуваме един с 53 евро целогодишно, се ползват гости, приятели и свърлят бокуци, а нашите местни хора с семействата ги облагаме с тройно и четворно по-голяма такса. Така че това са фактите. Поправим, ако бъркам нещо. Не, без поправка. Като тази цифра, това е теоретичният облог. Тоест, ако всички си платят 100%, в такъв случай държавата няма. Това е. Нашата събираемост, ние стремим да направим близо 80-82%. Тоест, тук от нетния облог, от теоретичния облог, ние ще съберем 80%, защото някой, който не желая да плаща, ние ще ги съберем, но не в периода, във времето, защото е процедура. Така че ние ежемесечно трябва да имаме друг източник, за да може да покриваме тези разходи, защото ние ежемесечно плащаме на всичките три услуги разходите, което означава, че общината трябва да намери други средства, за да плати разходите в месеца. А кои са тия други средства? Онези, с които бихме могли да направим други неща. Инфраструктурни, ремонти, поддържане, инвестиционни мероприятия, спорт, на каквото и да е. Няма друг начин. Много красиво звучат някои неща. Адмирирам. Само че ние сме в реална икономическа среда. Ние не може да не плащаме услугите, които предоставяме. Имаме и ние самите, и гражданите с основателни забележки относно качеството на извършване на услугата, и в това отношение всички и администрация, и гражданите трябва да полагаме повече усилия, да се малко по-будни, за да не допускаме нерегламентирани сметища, за да не се товариме с допълнителни разходи, да сме малко по-отговорни към целият този процес. Иначе, ако направим референдум, дали изобщо да плащаме данъци от държавата, или аз ще гласувам, че не искам. Само че това е положение.
Благодаря ти, колега. Само, господин председател, наистина много приказки не съм от комунисти. Имаме проблем. Трябва да го решаваме проблем. Трябва ето на мен да ми обясните от миналата година до сега какво се е променило в услугата, каквато се е повишила като качество, така че аз да съм убеден, че тази услуга наистина се е променила към по-добро и това по-добро струва и колко си помня. Аз това искам да бъдем откровени с хората, когато водим разговор, защото аз това, което се казва, че са взети някакви бъдещи мерки, да се отиде от заместник кмета и така. Трябва да отиде кмета, ако трябва и ние общинските съветници, да отидем във всяко едно населено място и да се опитаме да обясним, че това ние сме го направили изпреварващо, но това няма да ви отмине. Ние трябва да го направим това и да кажем все пак. Ще направим услугата такава, че тя да бъде от една страна достъпна, от друга страна да бъде приятно при реализирането ѝ. Така че аз не считам, че това, което се предлага да се вземе като решение, ще удовлетвори това, което аз четох в интернет за реакциите на хората във връзка с това. И пак казвам, ние трябва да си поговорим за сумите, които вие ги написахте тук. Но ние убедени ли сме, че това са най-истинските цифри, ако върнем нещата, когато имахме, примерно, общинска фирма за сметосъбиране и от тогава насам какво се промени с цената на услугата, която хората плащат. Нали? Затова казах за големия разговор, който предстои в тази връзка, след като е повдигнат въпрос. Иначе това е, което искам да кажа. Заповядайте, господин Желанов и Ваня Младенов. Само искам да ви припомня, господин Найденов, че когато имахме общинска фирма, беше пълен провал, защото непрекъснато не се събираха работи. Не сме имали тогава такива жалби. Беше пълен провал. Беше пълен провал. А по отношение цената, част от тези цени, казах, те са отчисления, които са за цялата държава. Таксата, която се плаща за сметосъбиране и сметоизвозване, е най-ниската в цялата държава. Само за информация, в Елин Пелин мисля, че с 70% по-висока, а в София 2 или 3 пъти по-висока. След това такса смет е индивидуална, тя не е обща за всеки един имот по-равно. Така че, когато искаш да се разяснат нещата, се гледа имот по имот, за да се обясни защо, къде, кога и как. Трябва да се направи принципа, не всеки имот, кой казал, че всеки имот. След като правим аритметика и база на цифри, трябва да знаем какво имам да предвид. Принципът е направен. Направен, обаче аз не го възприемам така, както вие го възприемам. Принципът е... Хайде, Ваня, заповядай. Ами аз предварителните разисквания при приемане на предложението доста въпроси задавах, но факт е, че в момента има огромно напрежение. Факт е, че има в населението огромна вълна недоволство. Факт е, че аз, когато го разисквахме, приех, въпреки че бях за да го отложим, да се възползвам от това право в една година, гласувах за. Има скок на таксата. И това е факт. Но това, което ние можем да направим при това голямо предложение, аз подкрепям, че трябва да се отиде и да се разясни на населението. Да чуем тяхното виждане, техните мнения. Не казвам, че ще мислим еднакво, но трябва да се чуят и двете страни и да се търси някакво оптимално решение. Проблема ни тук, за да има толкова голямо напрежение, аз мисля, че веднъж скока, но второ това, което не веднъж съм казвала, когато разглеждаме дадено предложение, свързано с обществено обсъждане. Аз винаги си спомняте, колеги, че казвам, ама то ги няма хората. Явно много ми се иска да сме като Швейцария и преди да се вземе някакво решение, да има общоселските събрания, да се разисква, да се взима мнението, да се допитваме, но все още, може би и нашите гости го споменаха, че трябва да помислим за часа на провеждане на обществените обсъждания. За да можем тогава да кажем на гражданите, вие не дойдохте, защото часа
беше в удобно на вас време, а не винаги е удобно след 17, но все пак пред тези срещи, които сега ще се отиде и да това да се говори и бъдещите обществени обсъждания да бъдат в по-такъв и за двамата в двете страни приемлив час. Подкрепям да има среща с населението. Колкото и неприятни неща да се чуят, колкото и... но трябва да има някакво разяснение. Плащането си остава, това е истината. Аз съм съгласен с... И обсъждане направя, не те си Ама остават. не, Аз съм съгласен с по принцип колегите. трябва да ти убеден защо го плащаш. Съгласен съм с колегите, с това, което казаха. Хубаво е да не мълчим, а да се видим с хората. Може би и причината да забавихме тези срещи, знаете, че върви предизборна кампания, не съм сигурен колко е момент да правим сега ще правят събрания, но не е проблем да се направят такива срещи и ние сме се разбрали да вземем такива срещи. Само да уточня по отношение на таксата битови отпадъци за физически лица. Тя се формира много прозрачно и е ясна за всички и за събиране, транспортиране на битови отпадъци е 25 евро за партида, тя е толкова и не подлежи на промяна. За третиране на битовите отпадъци е 32 евро на партида и това, което променя цената е застроената площ плюс площа на имота, която е 0,03 евро на квадратен метър площ. Разбирам, господин председател, разбирам и това, че сега е малко времето такова предизборно, но тази среща не може ние да не я направим, разбирате ли? Няма как да стане. Аз погледнах и в интернет и всичко. Значи има напрежение, което и Ваня казва, тя го е казала и преди. И ние, де-факто, сега ще го кажа и това, което имам като вътрешно убеждение, че ние се предоверихме малко на информацията, която ни се даде, когато аз съм гласувал също за, но не съм мислил, че това ще се отрази така драматично върху крайната цена. Това е трябвало да бъде помислено и да бъде степенувано. Няма как иначе да се приеме хората по принцип след това еврото, влизане на еврото, че няма да идват цените и изведнъж тия цени, които не озъбиха. Това не е нормално. Само цифрите не трябва да се гледат като цифри, а трябва да се анализират и трябва да се знае тези цифри към българските как ще влияят върху живота на този човек. Аз я разбирам и това звучи много добре. Всички бихме искали като общински съветници да вземем едно решение, хората да не плащат или да плащат пренебрежително малко и всички да сме добри в очите на хората. Обаче нека някой да каже откъде ще дойдат след това пък тези средства. Тоест ние трябва да намерим баланс. И при 1,85 хиляди, ние като община да осигуриме 330 хиляди и останалото да се търси като облог, аз не мисля, че е прекалено при положение, че от това, което се търси като облог, още 231 хиляди са зачислени. И че се вози, обществената поръчка е проведена и се вози на една от най-ниските цени в България на тон. И най-ниските... Аз подкрепям това, което казвате вие. И тук кмета преди 5 минути 10 каза, че общинската фирма е провал. Аз пък ще кажа същото, че отношението към сметоизвозването, депонирането към сметището е провал на кмета за този период. За да кажем, че два провала са направили. Направил съм един аз и един той. Трябва да излезем от тези... Наистина нещата вървиха, не знам. Само един народен представител няма да прави едно нещо, да се да подчертаме. Не прави чест, че някой ви е подвел вас, ами не се не може да ме подведем мене. Не се вие сега се опитвате да направите нещо, което е абсурдно. Не може да убедите тези хора и онези хора от 40 населени места за това, което сте ви. Ще отидете при тях и ще им обясните. Разбира се.
тогава Разбира се, че и аз когато преди време ежемесечни срещи с секретарите и казах, на следващата дата минавам на всяко едно населено място, присъствие на кмета и граждани, които желаят да получат пояснения, обяснения. Кметът трябва да бъде там. Вие сте допълнителен човек до заветник кмет, който не знае атмосферата в община. Вие сте сметнали, държавно вниманието ли това и трябва да чувствено от същите. Позволете ми, нека да се напълно ясно със следното. Обективността на начислените разходи. Обективността. Разчета е направен при план 4500 тона смесен битов отпадък. На тази база разхода е определен за всеки един от трите компонента. Така че няма никаква измама и подвеждане. Много много се измама на човек. Аз съм следно, допълнително казвате, но не ми звучи справедливо. Аз ще бъда да ми обясните лично. Вие започнете да си говорите един Вие представите сметка, която ви сте платили, да, платили сте. Така е, платили сте, само че за два имота. Не съм платил. За два имота. За един ви е 95 евро, за другия ви е 24 евро. Трябваше да бъде достатъчно. Много в личен план. Понеже че прецизни, нека да бъдем наистина прецизни. Да казваме нещата. Колега, благодаря ви. Иван Ников, Ангел Славчев искаше да каже нещо, но да прекрати. Няколко думи ще кажа, да не става мотивчителен. Господин Богданов, ние в шапка ви сваляме за вашите умения, но ако трябва да бъдем реални, този тук в карман дет се изписва, почти никой няма и да го чете, дето ги гледат хора. Ние сме общински съвет, дайте да намерим вариант да се намали малко това нещо, да се свали напрежението. И знаете, всички знаете, че можем да го направим. Имаме и експертите, имаме и достатъчно хора, които ще гласуват и защо излишно е този дебат да го водим. Напрежението трябва да се свали с населението. Това е. С какво ще намаляваме на таксите? Ми ще се намали таксите. Ще се дига постепенно, ще се намали и така нататък. Защото може би 50% от вас, но всички ще се срещнат с хората по време на кампанията и ще ми е много интересно какво ще си говори. Мен специално никой не ми се оплака от вдигането на таксата смет. Съвсем така ви го казвам. Никой не ми се оплака. Но виждаме реалната ситуация и ние сме хората, които може да я решим. Няма какво се лъжим. Имаме експертите, имаме общинския съвет. Това е положение. Това е моето мнение, извинявайте малко, че повиших тон, но този дебат е абсолютно излишен. Просто действително трябваше да го направим на няколко пъти. Сега не се оправдава. Само да уточня, че на извънредните срещи на обществените обсъждания сме присъствали аз и Силви Величко. Ами колеги, аз достатъчно обществени обсъждания съм правил, дето и вие не сте присъствали. Един човек от общината не е присъствал. Правил съм ги с администрация, за да има протокол. И на обществените обсъждания беше взето решение да се намали с 30% тази сума. Та вариантите ги има. Сега да си говорим алабаризми, мисля, че няма смисъл. Дайте да намерим начин да поправим тази несправедливост. Нека аз бих искал да чуя мнението, всеки път имам аз присъствам и Янакиев, имаме ли законово право? Защото аз смятам лично, че нямаме. Това е мое мнение. Аз не съм запредетел, нека да чуя мнението на примерно господин Янакиев. На мен това не ми е ясно. Може би сега, само да обясня за който може и да го прегласуваме, може и да го отмениме, може всичко да направим. Аз казвам, че Не може.
Имате това право. Аз не съгласявам с всичките цифри. Чел съм ги, принципно се съгласявам с таксите, защото внимателно прочетох и това е реално. И затова не казвам, че аз лично персонално съм бил подведен. Не съм бил подведен. Но този вариант няма как да продължи да съществува към момента. Напрежението е достатъчно голямо, ще го виждате. Няма как да минем метър, колеги. Това е. Благодаря ви, извинявайте. Колко е голямо напрежението и как се изгледа, всеки преценя сам, както казват, защото имаме 5-6 жалби с подписи от хора, които дори нямат регистрации в общината. Ясно е, че има напрежение, че винаги ще има. Много удобно да излезеш и да кажеш, че е несправедливо, че трябва да намалят данъците. Аз считам, че чисто законово, след като вече годината е започнала, това е абсолютно невъзможно. Но ако някой твърди обратното, да обясни как. Да, разбирам, удобно е, но има въпроси, с които не знам дали да правим политика. И да говорим за кампания. Господин Славко. Благодаря ви, господин Килов. Искам да благодаря на всички, че направите този дебат. Той беше много важен и се радвам, че се случи, защото предходното обсъждане е бил доста по-кратък. Но е доста малко въпрос. Аз няма да бъда толкова язвителен, колкото беше Желанов в момента, защото не смятам, че това е продуктивно. Няма смисъл. Само искам да ви дам сведения, да знаете, че лично аз съм написал законопроекта за изменение на Закона за околната среда, където се налага глоби и конфискация на автомобили, които изхвърлят незаконно сметки по регламентирани места. Участвал съм в писането на този документ, той е внесен от нашата парламентарна група на въздържане. Така че по-скоро ви препоръчвам на господин Кмета да чете по-внимателно който отнася парламента, а не да твърдя на факти. Философията на нашето предложение е именно това да се стигнете за хората и вие като общински съветници и администрация да му обясните ето това. Те не го знаят. Просто не сте си смислили моето лично мнение, че поради някаква причина има пропуск, грешка, не сте го обяснили и хората не знаят. Ако те знаят какво ще получат на себе. Аз съм убеден, че никой няма да се противи да плати 50 евро или 80 евро, но да знае, че ще получи най-качествена услуга. Именно. Аз съм убеден в това и хората, това, което съм говорил след никой не е против, но никой не знае. И това е никой шоково, не знаят защо и са разочаровани от това, което се получава до момента. Именно това е причината да има това напрежение в общината и затова е нашето предложение такова и философията му е такава. Да отмените решението си за довеждане на тази незабавна методика и след това същата процедура да проведете и да приемете новата. Това е ваше решение, ние не можем да се месим, аз дори смисъл даден проблем и един от горе навалия на това няма значение, тъй няма възможност да мога да бъда обвърнат, така че това е ваше предложение. Само господин Славчев, да ми дадете идея, след като вече данъчната година е започнала, методиката е приета, облагането е извършено, понеже вие сте представител на сериозна институция, писал сте законопроекти и така нататък, би следвало да имате повече опити да ни помогнете в взимането на правилното решение. Как след като имаме 7 жалби и примерно 30-40 човека са се възпротивили на това решение, което сме взели, голяма част от които са хора, които имат имоти тук, но не са регистрирани и вероятно заради това им се иска да плащат по-малко, не мога да говоря. Как в средата на годината, след като да речем 100 пъти повече хора от тези, които се жалят, вече са отишли, платили са си данъците, защото смятат, че трябва в общината да има пари, защото смятат, че трябва общината да се развива, защото смятат, че сметосъбирането и сметоизвозването е важна услуга, която трябва да получават. Как точно сега в средата на годината ние да отменим решението и какво след това да правим? И това не би вкарало в общината в едни тежки правни и юридически абсурди. Така ще ви обясня, господин Кирилов, имате право това, което казахте. Това е ваше решение. Вие имате достатъчно експерти в общината, имате юристи, които могат да го разгледат правилно. Народното събрание е законодателната власт, а не юридическата. Така че аз не съм юрист, да мога да ви кажа това нещо, тъй като моите експерти за друга посока. Така че
юристи на общината и на общинския съвет са тези, които могат да се в работа. И нашата молба и предложение е всъщност това, което вие направихте днес, този дебат, който се разрази, да го открите на гражданите на жителите на община Горна Малина, тъй като те не са запознати. Напрежението възниква от тази годишна комуникация с жителите на общината, а не толкова от такса. И ако ни гарантирате, че ще получат качествена услуга, че ще имат копии, че ще имат разделно съдиране, че ще чисти и така нататък, аз пак казвам, убеден съм лично, че никой няма да се заплати за 6 лева на месец да плати, ще знае, че ще го чисти. Тук вече съм съгласен както с вас, така и с господин Найденов, така и с Ваня Младенова. Да, нужно е като община, колкото и да ни е трудно да посетиме на населените места, да обясниме и да водиме разговор с хората. Нужно е и е редно да го направим и ще го направим. И ти ще си плащат данъка, няма да търсят възмездие. Дори мога да кажа, че тук 10 дни, както се развива 15 този процес, ни е болно, че така нямаме нужния контакт с хората, на което да говорим. Всички ние сме полагали клетва да служиме на хората, на техните интереси и така нататък. И е редно това нещо да го направим. Подкрепям и се ангажирам да съм, ако трябва, част от тези срещи. Каквото и да ни струва това. Каквото и да ни струва това. Ние също плащаме това. Така че за това ви подкрепям. Но в оная част вече да се отменя това решение, да влизаме в правен хаос. Аз лично, всеки си носи глава на раменете, всеки си взима сам решението. Не говори да се отменя. Въпросът е да обясним хората, че е правилно и че ще се подобри услугата за бъдеще и те ще останат по-доволни от това, което са реагирали. А ние като избрани от тези хора реагираме и... Съгласен съм. Предам да прекратим дебатите именно Ние сме до работа, а накрая да времено. Господин Навески направи предложение дебатите да бъдат прекратени, който е за, моля да гласува. 12 съветници за. Не, прекратяваме. Всъщност, да, комисията. Ние сме комисията, извинявай. Така че прекратяваме дебата. Силва, имаш още два сигнала, които са за лоша пътна инфраструктура и за Вайлово нещо беше. Може да запознаеш колегите общински съветници и да продължим към... останалите? Так, по повод таксата за жалбите. Те са 6 сигнала и касаната не също. Да, всички колеги ги имат сканирани и Ами добре, имаме следващото нещо, което е, това е няколко жителя на общината, са пуснали жалби до омбудсмана. 7 човека мисля, че бяха, да, в което цитират повишението на такса битови отпадъци. Жители има на Осоица, на Долно Камарци, Долна Малина, Чаканчево. Тук нещо ми прави впечатление, една от жалбите, държа да го кажа, е на жител от Долно Камарци, която цитира, че за 25-та година е платила такса битови отпадъци в размер на 10 лева. И сега таксата е повишена на 40 лева. 40 евро, извинявам се. Тези 10 лева за 25-та година, което се цитира, то е смешно и оттам идват и тези разлики. Омбудсмана, това, което е отговорил на хората, че не е уточнено дали тези данъци са повишени в следствие на... Силвен, омбудсмана е направил това запитване към нас, подготвен е отговор по омбудсмана, до областния управител, доколкото се вижда от тези жалби, има и жалба в комисия за защита на потребителите, ще бъде отговорено както подобава отговорите и той за всички жалби. Така че омбудсмана не има отговаря на нас, а всъщност пита да... Не се изрази правилно. И отговорите са готови, ще бъдат предоставени. Следващата жалба от жителите на село Макоцево, в вилната зона Овчо Бърдо и Торището. Абсолютно същото е, което казах и за предишните жалби към омбудсмана, които са пуснали. Тук само да внеса пак малко яснота, извинявам се, защото често взимам думата, но съм си запознал подробно. Извинявай, жителите на вилната зона на Макоцево в сигнала твърдят, че не се извършва сметосъбиране и сметоизвозване в Овчо Бърдо, но в същото време изхвърляли го в селото. Добре, да той кой го вози. И на моста, където стоят контейнерите, кой ги пълни?
Нали? Тоест, във вилните зони, понеже били земеделска земя, не трябва да се плаща такси. Тя нещо драстично трябва да се направи. Нали? Което изхвърля да има глоби. Затова е забавно. Следващата жалба, която е от жител на село Априлово, по лоша, незадоволително състояние на улица номер 40. Доколкото имам информация, вчера от общината са изпратили човек, който да направи оглед на въпросната улица 40. Значи улица 40 е дълга 1400 метра. Тази госпожа не знам точно какво има предвид, сигурно само пред нея. Участъка от началото на селото до нея е най-хубавата улица от чекалините в селото. Те действително, че 90 метра те си поеха инициативата и чекалирали. Ние от общината пуснахме валя, който въвега. Ако тя има друг нещо предвид, за цялата улица е 1400 метра. Това е обиколната улица в Трилос, началото на селото, заобикаля селото по край бебата и стига на пътя за Лютанево. Като тук е хубаво да се отбележи, че в тази жалба се твърди, че е незадоволително състоянието на улицата, но малко по-натам в следващата жалба се твърди, че не трябва да се плаща такса сметка в такъв размер. Да. Това е с една жалба, просто съм. След това имаме още една жалба от Дамян Медалов, който е от Осоица. Тук отново проблема е таксата битови отпадъци. Изпратено е писмо до кмета на общината, до председателя на общинския съвет. Човек иска обяснение как се е изчислила сумата, която трябва да плати. Отново след това имаме жалба. Силве, много често прекъсвам, обаче искам да видите, колеги, ето господин Медаров, може в жалбата да видите, понеже това са лични данни, да не ги изнесат, може да видите адресите и може да видите на по-голямата част от жалбоподателите и изписателите в социалните мрежи, къде са постоянните адреси. И всъщност за какво се... Защото ако бяхме приели на ползватели, тогава един такъв ползвател щеше да плаща 50 евро, останалите хора, които живеят от... ще да плащат 200 евро. Следващата жалба, отново за такса битови отпадъци. Човек, така от Макоцево е човека Веселин Спасов. Абсолютно идентично с предишните жалби. Само те са внесени, трябва да се да, те са дошли към нас, ние сме длъжни да ги кажем. Следващата жалба е отново такса битови отпадъци за жител на село Долни Камарци, където това, което подчертава гражданина, е, че услугата по член 62.3 в вилната зона, където се намира имота, изобщо там не се полагат никакви усилия там да се поддържа този район. Това е поддържане на общите части. Аз мога да кажа, че наскоро бях преди нова година с кмета в вилната зона в Долна Камарци и мога да кажа, че състоянието на инфраструктурата е задоволително. Прилично. Ние имаме два контейнера, голями, които постоянно се изводят. Говорим голями дебобари. 4 милиона. Ими той даже пише, че не може да си преминава към пътя, трябва му високо проходима техника и така нататък. Да си попиш. Аз нещо било. Така и след последното нещо, което е, това е подписка от жителите на село Байлово. Проблема е да се назначи комисия и да разпореди отстраняването на 5 броя дървета по тротуара от центъра към къщата музей Елин Пелин,
Гражданката, която го е внесла това нещо, твърди, че са опасни, че има големи клони, а учениците, които посещават къщата на Олимпели и минават по улицата, защото тези дървета пречат да преминат по тротуара. И второто нещо, което е да се назначи комисия, която да отпуска средства и работна ръка и техника за подмяна на 2 тръби по пътя на реката. Твърди се, че това нещо не е почиствано и е запушено от 2025 година. Може ли да отговоря? Това е... Може да, заповядайте. Значи наистина има 3 дървета, които са израснали на тротуара по пътя между Дом паметника и къщата музей, които най-вероятно, когато се започне да се прави тротуара, ще бъдат отстранени. В момента са там, когато пътното започнаха да правят АПИ и започнаха да правят пътя, казаха, че те не влизат към територията, която работи АПИ и те ще бъдат отстранени по-късно от общината, когато започне ремонт. Относно състоянието на реката, вие сте снимали и дали сте го снимали сте, там в момента тръба е подсигурена от общината, подменена е, наистина беше запушена, просто защото същите хора, които пишат, си изхвърлят боклуците в реката. В момента реката тече както трябва. Просто е много по-пълноводно от други години. В момента наистина има на 2 места, където леко прелива, но въпросното място, тръбата е сменена, всичко е наред. Може ли да съм да кажа, че тя във връзка с предишната тема, с част от отчисленията, с което ни беше дадено право да купуваме техника, която способства за поддържане на общината. Закупихме Унимок, с който Унимок сега минаваме по всички улици, всички клони, които са надвиснали на улиците, всички регули на общински пътища и през всички улици ще се мине. Тук до края на месеца приключва Горна Малина и ще мине през всички населени места. За тези 5 дървета имаше комисия, не се налага премахването, така че... Това са жалбите, Сигурно аз благодаря колеги на вас, благодаря за дебата, на гостите, разговорите ще продължат. Нещо, което е някакви решения. Пак искам да кажа, другата година, със съжаление, всички общини в Република България ще минат през този дебат. И ние трябваше да минем на добре, да Аз съм финансово. Нека финансово да Продължиме. Добре. Казах предложението. Инженер Гюржман, който е общината, беше нуждае община Горна Малина в учредяване на сдружение между български зелени общини, насочени към устойчиво за развитие на местните общности, насърчаване на зелената икономика и активизиране на съвместното участие в европейски програми и проекти. Предложението, проекта за решение е следното. Точка 1. Общински съвет Горна Малина дава съгласие община Горна Малина да участва в учредително сдружение с нестопанска цел, насочено към развитие на сътрудничество между общини в областта на устойчивото развитие, зелената икономика, климатичната адаптация и участието в европейски програми и проекти. Точка 2. Сдружението да бъде учредено като юридическо лице с нестопанска цел за обществена полза. Точка 3. Определя учредителна вноска за участие в община Горна Малина в размер на половината от минималната работна заплата за страната, платима след регистрация на сдружението. 4. Приема за членове на сдружението, че членовете на сдружението ще заплащат годишен членски внос, като неговият размер и начин на определяне ще бъдат учредителство на сдружението. 5. Помощта на община Горна Малина да участва в учредителното събрание, да подпише учредителния протокол и устава, както и да извърши всички необходими правни и фактически действия по учредяване и регистрация на сдружението.
Шесто, приема, че работното наименование на сдружението е Асоциация на българските зелени общини, като окончателното наименование ще бъде определено от учредително събрание. Или може да бъде променено най-вероятно. И седмо, възлага на кмета на община Гора Мария да извърши всички необходими действия по изпълнение на същото решение. Чуто, уважаеми колеги, това е направеното предложение. Може ли ако условно да кажем? Общини с нашия размер, малки общини с определен туристически потенциал и с идея да развиват зелени политики и съотношение към екологията, се опитваме да се обединиме, тъй като малки общини възможностите ни са по-малки. Когато сме обединени в подобна асоциация, по-лесно може да кандидатстваме по проекти, свързани с зелена енергия, с околна среда, с възобновяеми енергийни източници. И това би довело до... Вече има интереси международни партньори към тази асоциация, преди още да е учредена. Само искам да кажа, че учредителната вноска е еднократна, половина работна заплата, а членския внос, за който се говори на учредителното събрание, също ще бъде минимален. Идеята е тази асоциация да работи най-вече с международни програми. Вече имаме дата подготовка за програма Хоризонт, програма Life с Норвежкия фонд, така че мисля, че това е нещо хубаво. Какво ще се получи, ще Да, благодаря. Други въпроси имаме ли, колеги? Считам, че няма. Подлагам на гласуване. Аз съм за участие. Ваня отсъства, видимо. Величка? Да. Ангелова, Силвия Тодорова? За. И Светло? За. Светков? Това, уважаеми колеги. Колеги, дадем ли 10 минути? Продължаваме 10 минути. Дай, имаме ли предложение? Не съм. Добре, часа и 31, хайде в 40 да продължим. Уважаеми колеги, часа и 37. Аз само да чух за господин за... Моля всички да се вземат местата. Какво казах? Само ще говоря за тишина, за да може председателя на комисията и колегите членове на комисията да работят. Господин Найденов, заповядайте. Благодаря, господин председател, уважаеми дами и господа. В комисията са постъпили 5 предложения и ще ви помоля да имате търпение. Аз ще бъда максимално кратък, но обективен, ще ви дам всички данни, които са имат отношение към вашето решение. Първото предложение е 700043, скоби 1. Става дума за актуализация на найем на недвижим имот общинска собственост. Колеги, ще ви кажа за какво става дума. Става дума за караваната в Горна Марина, която за миналия период те имат договор за найем. По миналия период са плащали 156 лева с ДДС месечен найем на квадратен метър, но ние изменихме цените и се получава 199 евро и 68 евроцента. Виждате каква е огромна разлика, която трябва да плаща. Реагирала е фирмата, като казва, че това все пак е обект, който се използва не през цялата година, а през летния период и предлага да има справедливост на местно облагане и се предлага фирмата иска от 1 април до 30 ноември да бъде освободена. Обаче се взима решение, което от 1 декември до 30 март да бъде освободена, а през останалото време да се грижат за обекта и да бъде пакетиран и да не се ползва. Предложението е да се удовлетвори частично молбата на фирмата и наистина да Общинския съвет освобождавайте на Богдан Михайлов за тази каравана, като ще плаща 199,68 евроцента от 1 декември до 30 март всяка календарна година за срока на договора. Колеги, имате думата за коментар. Няма и продавайте. Добре. Аз мисля, че да не работят. Независимата, кой ще коментира, само да не ще работят. Те не могат да работят.
Димитър Налевски, Кирил Николов, Милчо Михайлов и Иван Николов. Второто предложение е 610027 относно изменение и допълнение на програмата за управление и разпореждане с общинско имущество за 2026 година. Община Горни Малина е собственик на недвижим имот, частна общинска собственост в село Байлово. С заповед на областно управител София област, посочен обход, е отписан от актовите книги за държавна собственост. Извършването на разпоредителна сделка с имота ще подобри развитието на инвестициите в района. Предлага се да се измени програмата за управление и разпореждане с общинско имущество за 2026 година. Имате ли някакви възражения или коментари по този въпрос? Ако няма, аз съм за. Димитър Налевски, Кирил Николов, Милчо Михайлов и Иван Николов. Следващото предложение 700050-2 относно извършени разходи за запазване и увеличаване стойността на недвижим имот собственост на община Горна Малина. Община Горна Малина е собственик на обособен част от недвижим имот и представляващ помещение с площ от 65 квадратни метра. Това става дума за село Ахриново, по сграда на ПК Димитър Йончев. След проведена процедура, това помещение общинска собственост е дадено под наем за срок от 5 години. За привеждане на наетия обект в работно състояние, за целта, за която е нает от наемателя, са извършени редица ремонтни дейности. От страна на наемателя обектът е оборудван с санитарен възел, с нужните ВиК връзки и приспособления, за да бъде използван по направление. И е постъпило искане и предложение да поощрим наемателя за тези ремонтни дейности, които е направило, и се предлага следното решение. Да бъде освободено заплащане на един месечен наем на фирмата. Това е в размер на 311 евро и 30 евроцента. Аз мисля, че е справедливо. Така да направим сериозен ремонт, да се представя като салон за красота, така че там ремонтните работи трябва да бъдат, така да кажем, финализирани и да бъдат на високо ниво. Така че това се предлага, колеги. Възлага на кмета на общината да предприеме необходимите действия за сключване на анекс към договор за наем. Аз съм за. Димитър Налевски, Кирил Николов, Милчо Михайлов и Иван Николов. Следващото предложение: продажба на регулиран поземен имот 13 общински, квартал 54 по регулационен план на село Прилук. Община Горна Малина е собственик на недвижим имот, частна общинска собственост, незастроено място, дворно, представляващо 13 общински, квартал 54 по действащия план на село Прилук. С решение номер 7, протокол номер 1 до 23.1.2026 година, Общинският съвет е включил в програмата си за управление изготвена е лицензиран оценител пазарна оценка за незастроен терен в размер на 18 700 евро, без ДДС. Предлага се следното решение. Общинският съвет дава съгласие да се продаде недвижимия имот, определя начална тръжна цена за продажба на имота в размер на 18 700 евро, без ДДС. Продажбата на недвижимия имот частна общинска собственост да се осъществи чрез публичен труд с явно наддаване. Всички нормативно определени данъци и такси в сделката да се внесат от спечелилия търговец. И помощта кмета на общината да проведе тръжна процедура за имот и да сключи договор по продажба. Има ли някакви въпроси, които да възникват? Не виждам, аз съм за. Димитър Налевски, Кирил Николов, Милчо Михайлов и Иван Николов. И следващото предложение 94 Г 133 прекратяване на съсобственост между община Горна Малина и Божидарка Кирилова Йосифова, Георги Йосифов Ангелов и Здравко Йосифов Ангелов. Община Горна Малина е собственик на недвижим имот, частна общинска собственост. Това става дума в Горна Малина. Целият имот е с 1130 квадратни метра. В описания общински имот е реализирано право на строеж на основание типов
договор за право на строеж върху държавна земя. Възникналата съсобственост затруднява стопанисването на имота. С решение на Общинския съвет описани недвижими имоти, включени в програмата за управление, изготвената лицензирана оценителна пазарна оценка е в размер на 25 600 евро. Предложението за решение Общинския съвет дава съгласие да се продаде следния недвижим имот, както вече ви го цитирах, с къщата, построената къща не влиза в тази оценка. Тя е собственост на тези господа, които ги изредиха. Одобрява изготвената лицензирана оценка с 25 600 евро без ДДС. Оположава кмета на община Горна да извърши процедура за продажба без търг и конкурс по действащия регулаторен план за свободна на заповед. Това е, колеги. Има ли някакви въпроси по това предложение? Не виждам. Аз съм за. Димитър Дървейски, Кирил Николов, Милчо Михайлов и Иван Николов. Аз ви благодаря за вниманието. Бяхте много ефективни. Добър ден ви желая. Колеги, преминаваме към последната комисия, комисия по култура. В нея има едно единствено предложение. Предложението е 610026 и е от Георги Нинов, заместник кмет на община Горна Малина. Приемане на отчетния доклад на дейността на местната комисия за борба с противообществени прояви на малолетни и непълнолетни за 25-та година. Проекта за решение Общински съвет Горна Малина приема отчетния доклад за дейността на местната комисия за борба с противообществените прояви на малолетни и непълнолетни към община Горна Малина. Заедно към предложението и отчета, предполагам, че всички го имате, сте се запознали с него. Ако имате въпроси, можем да ги поставим към заместник кмета. Имате ли нещо да питате по този отчет? Но точно направих изменение в справката за бюджетните средства, планирани възнаграждения, план, не мога да кажа коя страница е, справка за периода от 1 януари до 31 декември 2025 година. По параграфи възнаграждения за най-персонал ни прави впечатление, че има план, а няма след това отчет по този план, а пък са отчетени осигуровки, да не ви да допусната техническа грешка. Ако искате, по принцип, осигуровките са на база на изплатено възнаграждение. Господин Богданов ще поставя въпроса, той ще направи справка и на сесията ще ни... Просто въпросът е технически, едното е пропуснато или пък е добавено. Колега Богданов ще помоля за сесията да се готови с отговор на този въпрос. Други питания? Ако не, аз съм за. Младенова, за. Малвина Стефанова, Емил Найденов и Ивайло Илиев. С това материалите се изчерпаха. Колеги, още веднъж искам да ви благодаря за активното участие, за позициите по дебата. Наистина ще вземем нужните мерки и до населението ще стигне всичко, което е нужно, така че хората да разберат, че това, което сме предприели, е абсолютно в интерес на всички жители на общината, на цялото развитие на общината, така че да не се налага разни хора да си правят пиари и юридики с неща, с които не трябва и да се възползват от ситуацията. Ако някой от кметовете на населените места, които искам да благодаря за присъствието и за търпението, иска да каже нещо, сега е момента, колеги, заповядайте. Желая ви прекрасен, успешен и усмихнат ден.